БДЖ и професионалните гимназии по железопътен транспорт обсъдиха разширяване на сътрудничеството си по проекта «Заедно напред». Целта е привличане на повече млади хора в железопътния транспорт. На срещата е била представена инвестиционната програма за модернизиране на националния превозвач чрез подновяване на подвижния състав. Това ще бъде възможно след вече подписания договор за доставка на нови локомотиви, обявената процедура за нови мотриси, мащабната ремонтна програма и внедряването на нови технологии. БДЖ дава възможност на възпитаниците на гимназиите да се възползват от стипендиантски програми, възможности за преквалификация след дипломирането и за други правоспособности и продължаващо обучение във висшите училища. Дружеството подкрепя професионалното обучение на ученици, като по този начин се изгражда здрава основа за успешно развитие на националния превозвач като бъдещ потенциален работодател. Железопътният транспорт е най-екологичният вид транспорт и неговото развитие е приоритетно за Европейския съюз. Има предложение 2021 година да бъде обявена за Европейска година на железопътния транспорт.